né? Девятката Георги.
Във ви положата. Yeah.
Сунчиц, сунчиц. Не пред камерата, не пред камерата, отзад. Вятър. Thank you.
леглото. Май ще се видим с него. Целият отбор. Thank you.
ден от стадиона в Требич. Моля? Да, да, от ЦСКА, абсолютно ЦСКА. Ей, май сме си говорили с вас. За Люлин 2. И ще има и куче. Да. Малко. Тренирай то, да. Централен нападател. ЦСКА ли сте? Ужас. Пет, така че там. Супер, благодаря ви. Чао, чао. Нарочно такова. Гони го,